Тоска. Някакво дърво пак е Скайлар тук. не е с остров, че не. Хич. Добре. О, лук моля си искам само да кажа. ЖЖ. ЖЖ. Плен. Миш. Защото съм много добър на видеоиграта. О, аз се устрелих. Не, сега е ЖЖ вече. Не е ЖЖ. Ага, сега там ще е ЖЖ. Щом аз казвам, че е ЖЖ, значи е ЖЖ. О, е, е, ето ма, ето ма. Тим, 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 тим. Стига ме, бро. Аз съм това. Тим. Тим. Хайде, ще да чакам. Идвам. Аз имам демон меч. I have a demon sword. Аз имам дървен меч. Давай на зло. Искаш ли я такъв... Я такъв... Искам. Аз желая. Така. Аз го сказал, но продължу го направо. Много го правя да си пара ужасни. Нямаш ли... Майко. Убив го, имаш ли ендерпейн? Знаеш ли...